Здравейте хора, аз съм BBSoft21, само да ви кажа, дръжте един лайк за моите клипа, не забравяйте да се абонирате за моят канал. Ми днес ще играем на Critical Ops и не съм да ви съобщя, че има нов апдейт. Мога в друг клип да ви покажа. Но ето малко да ви покажа нещо смешно. Как си го накрили с шап. Не те малко ми е интернет, имам проблем. Да, бе. Кажа, използвайте промокода BBSoft21, ако искате в FozumBG и Desktop.bg, ако искате играчки, аксесуари само FozumBG и Desktop.bg. Топен е. Не стана! Стига, бе. Нещо, аз сега преди малко започнах игра, кога започнах да снимам. Но за не съм такъв с тъпа шапка. Но сигурно или такъв гън тъп апдейт. Да, бе! Ето, бе! Не! Стига, бе! Обатих! Да, бе! Стъпата игра, бе! Хора, гледте ги! Читери! Преди спрях клипа на стоп, бих един полицай. Smoke!
типа. Бег! Давай. Да. Я такой раз сам, как от любого интернета, вместо этого дал целая дымная граната. Глит. Ретро, честно говоря, ретро крышка клипа интернета не крутяка. Ого, не, где ты? Убиваем только... А!
басить. Ти чого хора глядить? Да си прицакані в інтернет.